Здравейте ви, Бог аз съм Protection Donadon и продължавам оцеляването. Кое беше след това? Така. И съм с fucking texture pack. Sortex. Много ме кефи. Така и сега трябваше да хода в мина. Нещо ми лага. Мафага. Така. Да ходим. Събрах малко дърво. И прасета убих и край. Аз пък край една вълна за овца. От овца. И сега отивам в мината. Така. Да. Iron. Да го съберем всичкия. Така. И само да сложа дефолт texture pack. Така вече е друго. Не, всъщност. Омага. Всъщност се сложи Obicraft. Така. И продължаваме. Ого, 19 айрон за сега. И от... да, ето продължава. О, шит! И от това нямам храна. Само да се върна да направя тъмъня на айрон кирка. О! Тук 100% трябва да имам още, що ме само едно. Направо е претрупано. Така. Айрон и там имам още. Събрах и тук този айрон. И ето 4, ще стана 24, така. Да го слагаме да се изпича. Този кол си го взимам с мен. Това дърво тук. Ще направя обаче аз трябваше да фъргам тъпия камък. Няма нищо. Така. Да имам винаги с мен. Ето събрах малко дърво тук. И... 3 точно, окей. Омафъга. Така. И отиваме да копваме. Също ще фана да направя така. Тая вълна. Така. Ще си направя едно легло. Да си нося с мен. Всеки случай.
И ще сме на тъпия теча пак, защото... така. О, фъга, бе! Само забравям. What the fuck, аз няма никаква храна. Няма да тичам тогава. Това отивам да... Извинете. Да... миньорствам. Така. Сега тук падаме. И потегляме. И да. Айрон веднага. Окей, сега отиваме надолу. Ако изобщо има път. О, има. Така, това по-ме устройва. Само да видя тук какво има. Така. Чувам зомбите. Няма да ходя сега там, няма да рискувам, че и без това няма храна. Не. О, да! И отъпва тук е... Тук има зомби. Така. Вече имаме някаква умряла храна там. Да взема айрона тук. Това ниво е 400 мога. Много айрон тук е супер. Ето както виждаш още. Зомбе. О, да! И сега... диаманти. Шугувам се. Много е рано. Няма да... Няма да кажа нещо, ако намеря, да. Вече имам почти един стак. Аз се отвържа, защото взимам кола. Ето до кола може да има полезни работи. И над ми сега се връщам. Тук съм.
да съберем всичко, защото о, един стак. О, да. И сега се връщаме. След като съберем този айрон. Така. Той. О май гад. Не знам този епизод колко ще е дълъг. Колко иде. Така. Сега да ходим на другата посока и тая вода ме дразни. И вот това тук е пълно с глупости. О, едно дърт! Ето за какво ще го потервим. Да! Леко. Така. Нека съберем всичко, много ме мързи обаче. Трябва. И слагаме тук торч. Майко, това какво е? О, каньон. Равин по-точно. Аз съм свинал да му викам каньон. Еми супер! После как ще се върна? Страхотна работа за сега. Да не падне и да умра някъде, че ще изтрия Майнкрафта. Дай ще го само. Ще е кофти. Еми айде, лами бе! И какво като седиш горе, да не си 100 кила? Ето. Сега падни. Ха-ха! Добре в кофите, бе! Да се върто и нещо. Майко. Шит! Това не беше много хубаво, където го направих. С тази кирка е друго нещо. Това кое ниво 49 умга. Ама аз се изкачих така, че поне 20 ще е, ако слезем долу. О, да! Така. О, един стак трико. Браво.
И не знам това ще го направих за кеф. ОМГ. Така. Мрава ночи. Добра подредба си измислил. И сега точно по този ще има още ето. О, шет! Това кое не е всъщност 40. Нещо не познах. Някога сега го събирам някакво. И тук има обаче, ще събера само ето е. Шит! Това е заради лошата вода, няма ви събирам, айде чао. Колко имам вече? Супер. Ще разпределям после. Сега не знам какво ще правя, ще ходя някъде другаде. Се върна по-точно. Да. Тук сега идвам май. Това даже не съм го видял. Така. И what the fuck? Охо. Yeah. Не копайте под себе си. Аз нямам много такива грешки. Мистер Крипър. Мри. Майко. О, е! Опа. Шит. Пълни си побърже, бе. Така. $49. Злато. Yeah, bitches. Така. Супер. 5 злато. 5 год. Не, че ми е нужен, да, ама. Опа. 20. Понамаляваме. И даже не знам колко рекордвам вече. Сигурно доста време. И тая лава е бъгната. Баси якото. Злато. Така. Още злато. Окей. Значи, пребивам това зомби и това ще е края на епизода. И с брада. О, да! Чао!